Здравейте, приятели, на телевизия България 24. Вие сте с предаването с Желязо и кръв. Аз съм Румен Дечев. Преди да започнем днешното предаване с моя гост, доцент Мангъров, искам да коментирам някои новини, по-скоро да ги посоча, които са важни. Те са от сферата на гражданското движение, а там е нашата надежда да се получи някаква съпротива на тая диктатура на простащината, на мутрите, на задкулисието, която на всички ни е дотегнала не знам докъде. Така, първото, което искам да спомена, че може би вчера или онзи ден с решение на Сливенския съд предсрочно е освободена от затвора Биляна Петрова, бившия заместник кмет на Младост. Тя е освободена поради изключително тежко здравословно състояние. Едва се движи. И макар и освободена, тя се намира в такова тежко състояние, поради простата причина, че физически не е в състояние да работи, не може да работи, а лечението ѝ ще е продължително и много скъпо. И аз искам да обърна внимание на гражданските активисти, нека да помислят как можем да я подкрепим, ако има някаква идея. В следващото предаване ще я съобщя. Но все пак искам да напомня, че бяха така абсолютно осъдени тенденциозно Биляна Петрова и Десислава Иванчева за това, че в Младост спряха редица проекти на строителните акули в опитите им да презастроят все още ставащия за живеене жилищен комплекс Младост. Другото, което искам да посоча, но всъщност това ще го свържем с нашия разговор с доцент Мангъров, на който казвам добре дошъл в студиото. Сега, доцент Мангъров, всички гледахме Олимпиадата, поне нейното откриване. Това аз го пропуснах общо за това. Това някаква така ексцентричност ли беше? Някаква проява на хрумване, извъртено хрумване или тенденция в така идеологическото форматиране на света? Защото Олимпиадата е мероприятие, което се гледа от милиони хора. Ако така продължават, няма да се гледа вече толкова. Но не знам, аз гледах много малка част от откриването. След това гледах някои неща на запис, защото чух много отзиви, както се казва. Ами, колеги, ако може да пуснем снимки от Олимпиадата, от откриването, всъщност най-така остро беше това представяне на Тайната вечеря по картината на Леонардо да Винчи. И да, това е така. Тайната вечеря, добре. Но целта на едно такова спортно събитие би трябвало да се промотира. Ето е. Спорта. Ето е. А какъв спорт се промотира? Никакъв. Тук ето сравняването на картината на Леонардо с сценката, разиграна от Драг Кралици, което показва, че абсолютно целенасочено, преднамерено е била направена. И там в тези картини има и конника на Апокалипсиса представен, така в електронен вид. Това е конника на смъртта, на разрушението. Това са едни такива сатанистични идеи, които просто тяхното представяне в този вид не е много добро нещо.
Аз мисля, че целта на такова едно спортно събитие е да се промотира спорта. И живота. Повече хора, да. И повече хора, повече деца да спортуват, за да са здрави и силни. Това, което става, което ние правим, че и което масово се прави по света, че всяка държава събира няколко елитни спортисти от тук и там, които се състезават от нейно име. И какво от това? Това е все едно да се явиш на изпит с джоб пълен с пищови. Ще изкараш, обаче няма да знаеш нищо. Тоест, тук се получават някакви резултати, но те нямат нищо общо с състоянието на спорта и с здравословното състояние на хората в дадена страна. Тоест, това са такива измислени неща, които мен специално не ме интересуват и ми е гнусно да ги гледам. Все пак, колкото и да са неефективни според вас, това е една традиция, която идва от древността и която, ако има някакъв смисъл, то е да демонстрира ролята, значението на спорта в утвърждаването на живота. Но да, това... така е. Така е, но би трябвало тези, които се явяват на такива състезания, да стоят на върха на една пирамида от хора, които спортуват, които чиято цел действително е да реализират старата латинска максима здрав дух в здраво тяло. Докато тук да се събират хора от тук и от там, които да се състезават от името на една държава, добре, сигурно това носи някакви дивиденти, но реално там няма никой. Да, то е... Цялата същност е изопачена, нали, направена като някакво комерциално събитие, макар че в същността на, нали, олимпийското движение, да не комерциално. Нали, това да са аматьори, уж точно в този дух, който вие говорите. Обаче това да се нещо да се открие с една апология на смъртта и разрушението, с така атакуване на християнството и неговите ценности, ето това е страшното. Не само християнството. Тук става дума и за биологията на човека. Не може биологични мъже да се състезават с биологични жени. И това се приема като даденост, едва ли не като нещо естествено. Шефа на Международния олимпийски комитет си позволява да твърди, че нямало начин да се разбере дали един мъж е мъж или една жена е жена. Просто вие като лекар, ако има нужда от помощ, той човек да му се каже. Нали? Но това са такива фундаментални глупости, които се ръсят щедро на ангро и хората гледат и аз правя аналогия с това, което ставаше по времето на ковида и което всичко изпитаха хората на гърба си, когато се казваше, че имунитет може да се получи само след имунизация, само след вакцинация. Тоест, ваксините са създадени 1763 година, ако не се лъжи, Дженер. Преди това да не би да не е имало хора, да не би да не е имало епидемии и от тях всички хора да са загивали. Просто едни такива щуротии, като много хора, особено тия, които са новозабогатяли, някои от които са забогатяли приказно много, считат, че те са някаква друга порода, някакви други същества над обикновените и те са тия, които диктуват реда на обществото и налагат своите виждания. А всъщност една значителна част от тях са едни полуграмотни хора, силно забогатели, и които страдат от тежка първинющина. Но лошото е, че тези много забогатели хора, традицията на тяхното богатство върви хиляди години назад, имат представа за света, която беше изразена още през 60-те години на миналия век от Римския клуб, в която населението трябва да се сведе до 1 милиард, половин милиард или даже до 300 милиона. Тази е най-ниската цифра, която съм срещал, изказана от Тед Търнър, нали, публично, член на Римския клуб и така виден медиен магнат. И тази идеология, те се опитват да я реализират тази цел. И
за да постигнат едно такова унищожение буквално на човечеството, на тях им трябва тотален контрол. Не беше ли тази пандемия, за която споменавате, не просто една глупост, някакви безсмислени изказвания на марионетки на свръхбогати хора, целенасочена цел да се постави обществото под контрол? И тази така наречена пандемия беше една генерална репетиция, според мен, на това докъде може да се стигне с мачкането, с потискането, с манипулирането на населението. И се видя, че хората са податливи на внушение, че те се страхуват и те биват страхувани и съответно се превръщат в една биомаса, която в едно стадо овце, което сляпо следва инструкциите. И трябва да ви кажа, че ако действително хората са готови да действат по този начин, то те напълно заслужават съдбата си. Просто ако няма съпротивителни сили, ако всеки се крие заплатката, къщичката, градинката и просто... Кредита, децата трябва да го изплащаме. Да, децата, това... Да, ако хората действат по този начин, тогава те действително заслужават съдбата си. Много хора около нас, аз съм сигурен, че виждат какво се случва, но си траят. Поради това, че имат облаги от това, което от нещата, които получават, за това, което вършат. Защото ако той няма работа, ако той зависи изцяло от това, което му подхвърля тази или онази фондация, тогава той изцяло зависим и няма собствено мислене. Той е една кукла на конци. И за съжаление е така. Аз наскоро четох една статия на известния руски икономист и опозиционер, защото той е националист-опозиционер, Валентин Катасонов, в която той говори за сатанизма като направление и дава много интересни факти, които се заслужава на хората да ги знаят, нашата публика да ги знае. Той казва, че по времето на Барак Обама в Съединените щати е била официализирана, призната сатанинската църква и че не само е призната свободно да разпространява своите идеи, но са и дадени определени данъчни и други преференции, за да може да разширява дейността си. И споменава също, което е много важно, за да се проследи този начин на идеологическо въздействие, церемонията по така представането, по влизането в действие на канала между Швейцария и Италия, който минава през Алпите в Швейцария, което е станало присъствието на трима държавни глави от Западна Европа, между които Меркел, Оланд, французина и италианския премьер, комисари на Европейския съюз, други чиновници европейски и така нататък, в която 600 души актьори разиграват, това е 2016 година, абсолютен сатанински спектакъл, за който има също кадри в интернет, която действащите лица са Бахомет, духове на смъртта и така нататък. И никой от тях, от тези, които са били десетки официални лица, нито е възразил, нито по някакъв начин е показал, че не приема това, което се прави. Тоест имаме една тенденция в тия... Да, сигурно е така, да. Аз виждал съм кадри от това, за което говорите, но това са... как да кажа, спектакли за малумници. Просто театри, които... Да, добре, но има много по-сериозни неща, които се налагат и които всички ги виждат. Ето, например, това, което се казва, въглеродният двуокис бил замърсител. Въглеродният двуокис не е замърсител, той е част от екосистемата. Това е храна на... Да, ние, животните, дишаме кислород и отделяме въглероден двуокис.
растенията дишат въглероден двокис, фотосинтезират и отделят кислород. Тоест, това е една екосистема, която е в основата на живота на Земята. И това е нещо, което се учи в началното училище. Учи се в 6-ти клас по ботаника и по зоология. Въпреки това, тук видни държавни мъже, цели държави, вземат решение да се плащат въглеродни емисии, които къде отиват, на кого отиват, кой ги използва, никой не може да каже. Но това са пълни глупости и понеже хората не искат да мислят с главите си, ги възприемат и в резултат на което се получава това, че се затворят топлоцентрали, че хората губят работата си. Между другото, знаете ли, на кого са дадени първите въглеродни емисии? Дадени са на Робърт Мугабе от Южна Родезия, от Зимбабве, за да се подпомага земеделието на държавата, което самия той съсипва, защото унищожава белите фермери, които са били в състояние да обработват земята. Те ги избиват, изгонват ги, изпадат в криза. Колапс. И тези зелени емисии, първите, които се... Първите платени. Да, които се събират, отиват там за Робърт Мугабе. Което е идиощина. Да, то слава Богу, негото вече не е на власт. Да, но съсипията си остава. Това е била една от най процъфтяващите африкански страни. Сега е мизерия. За съжаление, по нейния път върви Южна Африка. И там се наблюдава този процес. На... Ние вървим по този път. И ние вървим, да. Добре. Сега има един такъв аспект... Обаче, то е интересно да го разгледаме, следствие на тази олимпиада и на все пак силната реакция, която излезе по целия свят срещу нея, срещу това представяне, не срещу олимпиадата, срещу това представяне сатанинско, ние видяхме тук този закон, който беше приет срещу въвеждането и разпространението на джендър идеология в училищата, където се забранява да се говори за други, освен нормалните сексуални връзки и отношения, че на практика нямаше политическа партия, която да се противопостави като цяло. Никой не посмя. Това е много интересен момент. И той не е анализиран. Просто като парадокс бяха показани някои случаи, но дори тия ППДБ, те не излязоха единодушно срещу закона. Една част от тях гласуваха срещу него, но други го подкрепиха. Значи не смеят. Когато една идея обхване обществото, когато разбира нейния смисъл и застане зад нея, политическите партии се съобразяват. Просто това не е идея, която е обхванала обществото. Това е, за щастие, една идея, която все още не е проникнала и, слава Богу, достатъчно дълбоко в обществото, защото същността на тази идея, това са болестни състояния, това е психопатология, това са отклонения в сексуалното развитие. Аз имах предвид това са идеята болесни... да се съпротивлява обществото срещу налагането на тази, на тези обществото, джендър... То си се съпротивлява и това, че този закон беше приет е много добре, доколко съзнателно или полусъзнателно, но това е нещо... Това са неща, които са в сферата на медицината и те не бива да се оставят да... Това са болесни състояния. Тие хора са болни хора и на тях трябва да се търси начин да им се помага, а не да се оставят те да управляват едва ли не. Да разболяват останалите. Да. Просто това е психопатология. Казвам го от чисто медицинска гледна точка. Добре. Да продължим с някои така
също медицински аспекти от нашето битие. Наскоро нашумя един случай с един лекар от Черноморието, който направил медицински преглед на дете с температура и взел така скромната сума за прегледа от 1450 лева. Как това предизвика голямо възмущение в обществото? Вие като лекар как го преценявате? Аз го гледах, този е наглед. Просто, друго не може да се каже. Не може да се каже. И просто тук, освен да се цитира старата народна поговорка, че от изяжда и два зелника, но повод е, който му го дава. И този лекар, той може да работи само там, където има чужденци, където имат чуждестранни осигуровки. И когато човек не плаща от джоба си, както тук се получава също нещо, когато някой се набута или го набутат в болница и там го пуснат по клинична пътека, която е няколко десетки хиляди лева, ако той не ги плаща, на него не му пука, защото той не бърка в джоба си и казва ми, добре, правете каквото искате. С този е същото. Процедурата тези, е тази. Такива като него могат да виреят само там, където тези, които ходят при него, не заплащат от джоба си, а заплащат от осигуровки от фондове. Ако човек, тази сума е висока, дори за щатите, за Германия, за където искате. Просто за такъв преглед няма как. Стана така, че всеки има такива професии, които са много стратегически за живота на обществото. Лекари, полицаи. Нали? И когато всеки, който е на такава позиция, която в определен момент останалите зависят от него, започне да злоупотребява с нея, това неминуемо е показател за пълното разрушение на обществото. Да, но тук нещата са и двустранни, защото дълго време тук се злоупотребяваше и се правеше експлоатация на медицинския труд. Например, не знам дали сте запознат, обаче нощният труд се заплаща 1 лев на час и то от 12 до 6 часа. Без разлика дали е в делнични дни или в празнични дни. Един лев на час. Защо е така? Нали има достатъчно пари в здравната каса? Значи има пари за други неща. За труд няма пари. Нали? Значи труд не се заплаща, а се заплаща да, долар. В всичките клинични пътеки никъде няма калкулирани разходи за труд. И това, което е основният проблем на нашето здравеопазване, че трябва да се раздели или би трябвало да се раздели заплащането на медицинския труд от заплащането на стойността на лечението. Заплащането на медицинския труд трябва да бъде договорено и то трябва да бъде, както се казва, достойно. Тоест, не може един лекар да получава по-малко от една касиерка в Kaufland. За цялото ми уважение към тези, които са в Kaufland. Нали? Но заплащането на стойността на лечението е чисто счетоводен проблем. Тоест толкова лекарства, толкова консумативи, толкова чаршафи и прочее. Нали? Това са неща, които са чисто счетоводни. Ако се получи това разделяне на заплащането на труда от заплащането на стойността на лечението, 90% от частните болници ще закрият. Защото там още продължава да има това, че всяка частна болница не е задължена да прави така наречените обществени поръчки. Тоест, те могат да си купуват едно лекарство на цена, каквато си искат. Тоест, да се договарят с тези, които ги продават за цени, които като на тебе, на мене, на всички има. Нали? И едно и също лекарство в една болница може да бъде 20-30 пъти по-скъпо, отколкото в друга болница, което нашите законодатели решиха, че е нормално и това е законосъобразно. Ако това е така, не 8 милиарда да има в касата, а да са 80,
Пак няма да стигнат. Пак няма да стигнат. Добре, понеже вие сте човек, който така, може би не е още на пълен оборот, но влязохте в политиката, участвахте в едни избори. Ако вие сте министър на здравеопазването, ще премахнете ли това, този начин на организация на... Абсолютно, това е в основата на нашите проблеми в здравеопазването, защото тази система, независимо дали беше създадена целенасочено или някой я създаде без да иска, защото аз познавам някои от тия, които я създаваха и те нямат толкова кълче да го направят това съзнателно, целенасочено, дали? Но тази система в момента ужасно много устройва корумпираните. Частното здравеопазване, и не само частното, защото държавното е по същия начин. Не случайно Министерския съвет се занимаваше с назначаването на шефа на Пирогов. Министерския съвет, шефа на Пирогов. То смешно. Дали? Като... Да, но другото нещо е, че не може един медицински лекарски преглед да струва по-малко от едно подстригване. Не може. А то не е ли... Като го дава в здравната каса. А то не е ли точно поради тази причина, че парите отиват по друга линия, където могат да се... Да, те отиват там, където тя, трябва. Кадивски не ги интересува, да, колко ще... Ако е някой честен лекар, да умира, нали, там без пари, ще му плащат по един лев на час. Но тези, които са в играта, ще могат да печелят... стотици хиляди. Да, просто в момента здравеопазването е най-големият бизнес в тази държава, защото само това, което го има налично в здравната каса, това са 8 милиарда и няколко стотин лева. Отделно има още толкова, които са в допълнителните заплащания. Тоест, кажете ми, бизнес за поне 15-16 милиарда лева в тази държава. Това е Нефтохима ли е толкова? Или атомната електроцентрала ли е толкова? Или не се сещам за друго такова предприятие? Нали? И ако някой се опита да направи такова нещо, да промени тази система, него ще го застравят. Да, вероятно. Значи поемате риск. Да, но... Като застава да е на позиция, но, че ако сте министър, ще... Да, това трябва да се система промени. Но е много трудно и най-вече защото хората, когато не заплащат от джоба си, когато те са само фигуранти, които отиват там и не го интересува какво се прави на неговия гръб, просто те са безразлични. Нали? Също като тези, които са на Черноморието. Те не плащат от джоба си, и са готови да платят колкото им каже, защото той им дава фактура и тази фактура после им осребрява застрахователя. Тоест, за тях е безразлично дали ще дадат 10 пъти повече от толкова, колкото биха заплатили в собствената си страна. Тук при нас е същото нещо. Сега, да ви попитам вас, успяха ли да ви изключат от Лекарския съюз? Не, не успяха. Благодарение на прокуратурата, която се оказа една от най-здравомислящите институции в тази държава и която просто им каза да си гледат работата, че няма данни за престъпление и за... Да, и два пъти ме даваха тия глупендери. Да. Добре, искам да споменем един факт, така, все пак с вашето битие, който може да предизвика различни тълкувания, който вие до сега не сте споделяли. Аз тук на нашите зрители им казвам, че много пъти те, ако слушат внимателно нашето предаване, ще чуят някои неща за първи път. Ето, например, един такъв случай е с тази тежка катастрофа, която вие така преживяхте преди колко? Преди година и нещо? Година и половина. Преди година и половина. Бихте ли разказали за нея? Защото, защо казвам това? Защото имаше преди това една, даже не катастрофа, някакъв инцидент, как да го наречем, лек, с един пешеходец, изскочил пред вашата кола, вие спирате, не го лъскате, обаче той има оплаха, някакъв скандал, и писаха по всички вестници.
Ама по всички сайтове, по всички, понеже доцент Мангеров е известен, и ето той спрял пред... и за малко да го удари. А в случая, кажете какво стана със вас? Не, аз ако тук търсите някаква интрига, едва ли, но това беше просто злощастен инцидент, който за щастие с мен не се случи нищо лошо. Просто една нощ, прибирайки се близо до къщи, аз се движа по улица с предимство и отляво идва едно момче, който отива разносачите на пици, който явно кара, обаче кара бързо. Това става за 11.30, 23.30 вечерта. И като кара и си гледа GPS-а. И ме нацели с пълна сила в вратата от моята страна. И той, лявата врата, и той влиза в резултат на което колата... Не, то няма червено там. Няма, то е нерегулирано кръстовище. Но вие сте с предимство. Аз съм с предимство, нали? И освен това съм дясно стоящ. Нали? Да. Но колата... Моята кола отлетя на тротуара, натрошиха се носачи, всичко, колата беше пълна щета. За щастие, не можа да ми щупи врата. Изгърмяха възглавници, всичко каквото е. И общо взето, с изключение на материалните щети по колата, която беше тотална щета, нищо друго не се случи. Да, но все пак за мен като страничен наблюдател е много интересно, че този инцидент абсолютно никъде не беше отразен. Беше много късно. Значи има криминални репортери, които само седят насякъде във връзка да с служби. Да не задълбаваме в да, но все теории, пак но... искам да го спомена, защото в известен смисъл същия беше инцидент и с журналиста, който... Но добре, че колата, която карах, беше много здрава и всъщност тя ми спаси кожата, защото колата беше тотална щета. Добре, с поглед към изборите, които идват и политическия живот, даже не изборите, ами състоянието на политическия живот, като че ли то е в пълен разпад. Да. Всички стари структури, всички стари структури си отиват. Може би най-бързо си отива БСП. Мислите ли, това БСП САЩ се обединяват с не знам кого. Имат ли някакъв шанс според вас? Не знам. Аз, наблюдавайки отстрани, имам чувство, че някои хора там си мислят, че като се обединят. Едните имали 0,5%, другите имали 1,2%, третите имали 3% нещо, другите имали 7-8%, че като се обединят и общо ще им станат към 12-13%. Няма да им станат. По-малко ще им станат, защото много от тия, които са гласували за едните или другите от тях, когато те се обединят, няма да гласуват и за тях, за тези, за които са гласували, просто защото не понасят уния, с които те са се обединили. И тук, ако не се намери някаква идея, по времето на ковида имаше някакви проблясъци, нали, от някои от левите партии, които застанаха на съвсем разумна и така да се каже научна позиция по отношение на ковида, за съжаление това нещо излетя. И всъщност това, което те не можаха да разберат, че в случая ковида го казвам само като пример. Ковида беше един водораздел, при който се видя кой от коя страна стои. И както тогава се бяха оформили едните, които са антиглобалистки настроени, другите, които са конформистски настроени, които са, въпреки че се пишат, всъщност са за всички тези... имат същите идеи и цели, същите виждания, като тия, които... Слугуват на глобализм. Да, да. Нали, това нещо... Сега на това нещо се сложи един кръст
И всички почнаха пак да се обединяват. Няма как, докато тези хора не разберат, нали, че в момента не става дума за ляво и за дясно, а би трябвало да става за антиглобалистки и проглобалистки настроения, за антизелена сделка и за зелена сделка, за атомна електроцентрала и против атомна електроцентрала, за Украина или против Украина. Това са едно и също нещо. Това са различни лица на едно и също нещо. Вие казвате нещо много важно, което и аз непрекъснато твърдя в моето предаване, че преди всичко трябва да има ориентация на противопоставянето глобализъм, национален интерес. Да. Интерес на хората. И ако това не се осъзнае, че главното разделение, както самият Тръмп преди години на два пъти беше го казал като президент на общо събрание на ООН, аз съм националист и се противопоставям на глобализма. Тръмп. Аз съм много скептично настроен към Тръмп. Просто той е конформист. Добре, но така ли иначе имаме алтернативата Тръмп Харис, Камала Харис. Вие, ако сте американец, за кого бихте гласували? Естествено, че за Тръмп, но с много съмнения. И просто защото това, което беше по времето на Тръмп, нямаше голяма разлика между това, което се правеше по времето на Тръмп и тогава, което дойде Байден. Ами, аз ще ви цитирам един, сега не му помня името, но генерал от запаса, то на висока длъжност американски, който, коментирайки този въпрос, даде точни данни за снарядите, които са изстреляни от американската армия по време на управлението на Тръмп и преди него. По време на управлението на Тръмп те са с пъти по-малко, отколкото предишното управление. Има такива факти, които са важни да ги имаме преди. Да, сигурно е така, но аз не мисля, че Тръмп е спасителя, който ще дойде да ни изкара от батака. Просто това са неща, които са техни неща, американски. Ние тук трябва да мислим за себе си и евентуално понеже ние сме малки, да разсъждаваме нашите национални интереси с интересите на кого съвпадат. И не да изхождаме от това да слугуваме на един или друг, защото винаги това нещо ние винаги сме го правили. Още като започне от Германия преди Втората световна война, след това на Съветския съюз, сега на Съединените щати. Един водораздел такъв за националния интерес е паметника на Съветската армия. Вашата позиция? Моята позиция е, че не трябва да се бутат паметници. Паметниците трябва да стоят, за да ни напомнят защо са там. И този паметник трябва да стои, както и всички други, за да напомнят защо този паметник стои там. А той стои там, защото преди Втората световна война и по време на тази война се води една също такава продажническа национална политика, която много напомня на това, което е сега. Мислите, че Богдан Филов е водил продажнически цар Борис? Абсолютно. Тук не съм съгласен с вас, но това е спор по-дълъг. Но паметник на Хитлер? Няма. Паметник на Сталин? Имаше, махнаха ги. Няма. Паметник на Робеспьер във Франция? Не може на всеки да има паметник. Но ако нещо е направено, не трябва да се маха. То трябва да стои, защото това е памет. Да стои, да ти напомня какъв глупак си бил. Или какъв... Не мога да намеря достатъчно лоша дума. В центъра на София паметник на чужда армия с дигнат. Ама защо има в центъра на София паметник на чужда армия, а не на наша армия? Това е въпрос. Ами защото сме докарали до там в центъра на София да има паметник на чужда армия. Еми, значи трябва да я докараме до там да няма. Дай, ма като го махнем, това няма да изтрие миналото. Да, няма да. Миналото си остава. И то трябва да стои, за да ни напомня, защото когато ние
забравяме историята си, това е клише, сме осъдени да я повтаряме. Как виждате, тук малко време, как виждате някакъв изход от тази ситуация? Явно е, че става въпрос за поява на ново политическо движение. Само ново политическо движение може да реши проблемите на България. Няма да ги реши ГЕРБ. Смятам, че всички са убедени с това. Няма да ги реши ДПС. БСП си отива. Абсолютно заслужено. Не съм сигурен. Но, защото няма как хората, които стоят зад ДПС, да си отидат. Те са... Не, ДПС няма да си отида. За БСП казах. А за БСП, да, БСП просто си отива, но трябва да се появи нещо ново. Но така както аз виждам нещата, всичко зависи от това как ще се реши тази война в Украина между НАТО и Русия. Ако тя се реши така както вървят нещата, много се съмнявам, че ще има преразпределение на сферите на влияние в Европа, което със сигурност ще се отрази на нашия политически живот. Защото всичките наши политически партии, те не отразяват интересите на определени слоеве от населението, на определени класи, на определени прослойки. Всички те са външни креатури. Тук няма партии, които да служат на националните интереси. Най-многото, което очакват те, да им дадат европейски фондове, да си ги преразпределят. Тоест, и това е нашата перспектива е в появата на автентична национална партия. Нека с това да завършим. Благодаря ви, доцент Мангаров, за вашето участие. Ще продължим нашия разговор друг път с темите, които пропуснахме да развием. Благодаря и на вас, драги зрители, до нови срещи.